Ето извете, кончил, дето съм геша и сол. Това, което ми говори, дето ти да, го пробва. Да. Да. Значи, ето извете. Сега, другото е диво всичко. Така. Всичките са еднакви. Еднакви. Без, без значи. Без разлика. А кажи ми. Присадката къде ти е? Значи ето е. Присадката ето е. Да. Да. И дивото. Дивото си го става нагоре да расте. Дерманица дед ми ги носи, ми вика, режи го, очисти го, не ти взема силата. Аз му се посвидя, отрязал го тук. И тук. Ясно. Бля. Ясно. Не го отрязал. Ясно. Остава комбинирано. Да. Виж колко цвят. Пълно е. Пълно е. Няма. Пълна. Няма. Няма. А това е семко. Зато викам, че ги продавам, биля направо. Е, това е. Ма направо семко. Сега, още едно място знам, а където не е щелисовно, същите плодове. Същите плодове. Същите. А сега? А сега де. А кажи ми. И ядах от него. Същите вкус. Да, същия вкус. Добре, кажи за вкуса нещо. Бе. Нещо крем бруле яде си. Крем бруле, да. Уникално. Значи, нещо такова уникално. Да. Нещо. Значи, щом Захов познаваш го? Оряшков троян там по аронията. Не, не. Оряшков като куса и сетне ми звъни и ми вика, абе Руси, аз вика такова нещо от всичките, вика те са тропични, деца в кусо. Деца е кусо, това вика ми най... най-хубаво. А не е тропично. А не е Захов, тропично. Захов по кивито. Да, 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 да. Той казва, гей, това е работи на кусо. Нещо по сетема, да. Чудеса. Ето е. Те са, колко да е, може нали по-старото поколение. Именно, именно. Той Серафимов горе са да. Много. Така значи те, ни трябва да им признаем това. Абсолютно. Те ще имат спонт. Абсолютно. За тяното си време е. Ги признавам. Абсолютно, абсолютно, може, верно. Сега има много от които знаят хора, така но за него време така е. И той направили казва, са много. Ето ми какво нещо е вика сега. Да. И той възхитен, значи... Ето е. Тъс година ще има, ще кусаш, ще ти и тази, така да. Всичко има, не? Нормално. Де, виж, това колко годишно това дръвче? Виж, не, попиш. Я да е. Прима 12-16-25-4-2010 година. Аштадисан. Три, ага, Аштадисан. Аштадисан. Да, Аштадисан го на две години, като да. Било. И у нас година 2012 има, виж се. 2011-2012 ти дава плод. Ето е. На втората година ми дава плод. Ето е. А къде ги? Да. Браво. Я да ги знаеш. И сега круша мруша тук, като ми се свиди крушто си и те бяха гъсто.